Здравейте, аз съм ShadowHexy и както виждате днес играем The Forest, пичове, и продължаваме с нашето хард оцеляване. Така, първо да пия, да ям. А така, готови сме. Трябва да направя сега стълбата. Тук съм започвал едно и такова да правя шеничка за логове, за да не се разкарвам, защото иначе много бавно стават нещата. Така, сега ще я довършим. И е време днес да тръгне малко на пътешествие. Аз имам ли пера? Я да видим. О, добре, имам. Само че нямам достатъчно. Трябва да ми още пера. Добре. Ще намерим. Само трябва да гледам за пилета. Уху! Айде да ходим на ски! Така. Е, гущерчето избяга, fuck it. Газ, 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 газ. Паркираме тука и време да свалим тия. Мале! Само! В момента стъмва ли се, не се ли стъмва, не мога да разбера. Нищо, все тая. Алелуя! Направи това, ще сваля заедно с това. Трябва ми 7 лога, а от това тук ще имам общо 8, така че... Окей, GG. Къде падна, бе? Алат. Те са едно до друго и не мога да ги различа. Май се стъмва обаче. Добре, добре, трябва да внимавам. Опара, даже повече! Повече от 8. Ами дайте си го взема и той лог, бе. Няма да го оставяме така на нищото. Ето ги пилетата. Кацни! Бай пешо! Къде ще кацне? Оф, не знам, отиде на майната си, окей. Да обръщаме и гаснам там да си доправим стълбите и повече няма да се качам, докато канибарите са тук, защото не искам да ги трушат. Трябва да си ги пазя. Бум! Готово! Стикс. Какво друго съм захванал ми трябва стикс? Там има някакво чукче. Аха. Окей. Ами, ще го направя някой друг път. Маре, стъмни се, да спим. Ох, не мога да спа. Какво имаме тук? Хапчета, хапчета. Ядене, хапчета. Пиене. Добре. Поне се заредихме мъничко. Сега трябва да изчакам само за да спя. Защото абсолютно нищо не се вижда за Бога. Я да видим. Да направим. Къде беше това? Ето го. На Epic май се виждаше повече. Не знам. За тази работа ще запалим тук пожарчето. Опала. Готово. Ок, не с пари, бе. Айде, нани, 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 нани. Абе, я да видя дали се хвана от друг заек. Яп. Така, зайче, байче. Идваш с мен. В клетката на смъртта при другите. И, три. Ау! Опа. Това стана без да искам. Така. Да спим! Дано се събудя сутринта, дано, дано, дано. Добре, супер. Така, сега да ям. Хоп, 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 хоп. Готово. Даже ми остана... О, и напитки имам тука. Така, да пием! И сега... Пичове, ще тръгна малко. Да разгледам какво има нататък. Стига съм висял само тук. Трябва да гледам и за пилета, защото ми трябва пера. Аз ще успея да си ги направя по пътя, така че... Да видим. Ето го и плажа. Да отидем сега на лодките. Тук май има пещера, ако не се лъжа. Или се лъжа.
Добре, някъде друга да беше май. Все тая, това не е важно. О, находка. Юни 82, касета. Добре, време за case opening. Фу съм от хапчета, дем. Ей сега тука ми... what the fuck? What the fuck? Nice bug! Добре. Notes. А, ето я. Красота. Така. Взимаме тези парцали. О, пате! Отко! Не си пате, да има нищо. Ти шибам главата, да ти шибам. Няма място за месо. Фак. Препълнен съм. Давай, окей, се опен. Ноуп. Опитах си двата пък, нито един. Така. Пум. Я да видим дали имам 5. 3. Е как 3 бе? Все ми се струва, че взех повече. Ооо! Госпожа Костенурка! Дай си това! Не това, да е другото трябва, ама е така. Добре. Ами дайте сега да отидем до лодката. А така. New item discovered. Красота. Излез! И какво имаме тук? Списание! Въжета трябва да има. Едно. Две. Друго. Я да видим долу какво имаме. Мляко. Мисинг. Господин Захари. Така. Снахчета и то доста. Родни бутилки. Глава. О, картинка! Вирджиния! Хелло, Вирджиния! Спи спокойно! Така. Касети. Тук мога да спя. Тък лайф, да дойда някоя нужда да приспя тук. Не, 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 не. По-добре не. И... А, фак, фейл. Не успях да скоча като хората. Нищо да е. Така, сега ще хвана натам. Тук хубаво се изкъпах. Охладих страстите малко. Че в тая жега... Оле, герой ми прекапа край, не може да ходи. Няма да е взе да намеря катаната, за да им разкажа играта, защото така ще бъде трудно само с тази брадвичка. Мога да си направя касетка за бровинки, то не е касетка, но да го наречем така просто. Искам пилета, за да мога да си направя стрели. Както казах, главно ще се бия с лъка. Защото са доста по-турни отпреди канибалчетата. Но ако намеря катаната, ще бъде друго. Аз горе-долу си спомням къде я намерих, ама... Дали ще намеря мястото? Това е въпроса. Я да видим. Опа, уморих се. Трябва винаги да си пазя малко стамината. Ако се наложи нещо да бягам спешно. Гората е толкова спокойна. Това не е много добре.
някъде трябваше да има вход към пещера. Но не знам къде точно беше. Аха. Здравствуй. Ей, да ви шибам. Дам. Я да видим по пътеката са. Не, това е моето село. Nope. Не е това мястото. Иначе подобна беше пещерата, дето е катаната отпред. Нищо ще намерим, има време. Не бързаме за никъде. Така. Стой, почивай! О! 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 Димитри! Не, избяга! Две Димитрита! Стой! Damn, bitch! За ковахта! Yes! Дай кожата! Така! Дай ми сега какво имаме тук. You don't see me! Нищо ще ме вижда. Не! Димитри ще ви обеса! А! Алелуя! Алелуя, бейбе! Ето за това ми трябва! Уу! Леко не пищи! Ще събудиш съседите! Е-оу! Така! За такива положения ми трябва лъка. Охо, динамити, нали? Или мадърбордс? Какво ми тука? Празно! Пат! Как, защо? Поне тук! Е! Да му се не види. Абе, то може вече по повече? Аз мислих, че може като преди само по един. Еее, аз защо не съм ги вземал? Ха. Добре, аз съм се прецаквал. Аха. Оу. Какво готино коремче. Красота, бе, брат. Уау! Не беше ли тук някъде катаната? А защо си мисля, че беше точно тук? Аз ли съм слаб или... Стоп! Стоп, игра! Катаната я няма тука! А трябва да е тук! Стой, бе! Объркан съм. Беше увита. В едно жълто. Защо сега не го виждам? Ох, фак. От место престъплението Майами питат, къде ми е катаната? Аз има една стрела. Красота. Мога да изнасиля някой с нея. Абе, браточки! Абе да се разкарате тука. Ето сега вената ще ми страйкне клипа, защото казах браточки. Така. Айде. Тук съм в безопасност. А така, гледайте си работата. Гледайте си работата. Така. Ядни ми са. Ще сложа един шибан basic такъв, за да се ориентирам.
Искам да си направя... Не, не такова, бе. Ох, стой са. Ох, пръчки не ми достигат. Демит! Оле! Пищат ушите ми. Май се разкараха. Yes, baby! Защо си мисля, че тук някъде беше катаната? Аз не съм сигурен. Но... Или помня грешно, или нещо са сменили. Не знам, това беше преди много време. Добре. Аз съм готов. Така... Абе то, ако не си вътре, не си изписва къде е това. Ужас. Добре, ще го направим отвън. Къв се таде? Светлина! О, фак. Хелоу, Петренко! Хелоу! Артефакт! I will kill you, bitch! Oh, yeah. Така. Ай-я! Ще шибам стената, ще шибам! Уу, кръв. Къде го сложих? Оле, боже мой. Не. Чай сега си идвам оттам. Окидоки. Абе. Я да ви се не види. Oh, what? И така му бло. Не, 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 толкова надолу не. Колко напитки. Не, няма да влизам нататък. Ами, добре, до тук. Малко, но поне влязохме. Нямаме нито армор, нито нищо, така че по-добре да седа отвън. Красота. Сега е време вече да си бележа мястото. Ето така. И готово. Знам къде е тази златна мина. И някой път ще дойда, но малко по-подготвен, че не се чувствам много... Ау, what the fuck? Той е точно за това. Ева сякото. На една минута път даже няма и толкова секунди. Еми, пичове, аз от тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!